Палави преди Коледа. В малка уютна конюшня, в далечния край на заснежена гора, живееха две кончета – братчето Вихрогон и сестричката му Еднорогче. Конюшнята беше малка, но топла, изпълнена с аромата на сено и смола. През прозорците, покрити с измръзнали ледени цветя, надничаше зимната нощ. Вихрогон беше буен и непокорен, винаги готов за приключения, с искри в очите и копита, които сякаш никога не се уморяваха. Еднорогче беше негова противоположност. Тиха, мечтателна и нежна, с грива, която блестеше като сребро под лунната светлина. Мама и татко често разказваха на двете кончета приказки за гората. За елфи, които строят ледени дворци, и за снежни зайчета, които танцуват под звездите. Но винаги ги предупреждаваха. Гората е красива, но и опасна. В нея има вълшебства, но не всички са добри. Никога не се отдалечавайте без нас. Снегът този декември беше паднал дълбоко, а нощите ето ослепително ясни. В една такава нощ, точно преди Коледа, Вихрогон стоеше до прозореца и не можеше да откъсне очи от изкрящата белота навън. Еднорогче, прошепна той развълнувано, погледни, гората сякаш ни вика. Лунната светлина е толкова красива. Хайде да излезем за малко. Не можем, Вихрогон, възрази сестричката му. Мама каза, че е опасно. Само за малко, настоя братчето. Ще се върнем преди да забележат. След кратко колебание Еднорогче се съгласи. Двете кончета тихо отвориха вратата на конюшнята и излязоха. Студеният въздух ги обгърна, а снегът под копицата им хрущеше като захарна глазура. Гората ги посрещна с магическа гледка. Всички дървета бяха облечени в снежни на метала, а от клоните им висеше лед, който блестеше като скъпоценни камъни. Вятърът пееше тиха песен, която сякаш ги приканваше понавътре. Виж, Вихрогон! Прошепна Еднорогче, сочейки към нещо малко и бяло, което се шмугна зад едно дърво. Мисля, че това беше снежно зайче. Или елф. Отвърна брат и очите му блестяха от вълнение. Кончетата тръгнаха след белите сенки, но гората ставаше все по-гъста, а лунната светлина по-слаба. Клоните се сплитаха като мрежа над главите им, а снегът под копитата ставаше все по-дълбок. Вихрогон, прошепна Еднорогче. Не мислиш ли, че е време да се върнем? Но братчето не искаше да признае, че също се страхува. Още малко, каза той. Усещам, че нещо вълшебно ни чака напред. Изведнъж небето сякаш избухна в светлина. Ярка звезда, по-ярка от всички други, блесна над тях. Виж, възкликна Еднорогче. Тази звезда ще ни покаже пътя. Звездата ги отведе до малка полянка, обгърната от снежна светлина. В средата й танцуваха снежинки, сякаш водени от невидима мелодия. А сред тях стоеше дядо Коледа, в червен кожух и с дълга бяла брада. Здравейте, малки приятели, каза той с топъл глас. Изгубихме се, промълви Еднорогче. Но искахме да видим магията на гората, добави Вихрогон. Дядо Коледа се усмихна. Нощта преди Коледа е най-вълшебната от всички. Но вие сте още малки и трябва да бъдете предпазливи. Нека ви помогна да се приберете. Той размаха ръка и снежинки се завъртяха около кончетата, рисувайки картина на пътя към дома. Следвайте тази пътека, каза той. Но запомнете, истинската магия е да бъдете със семейството си. Сърцата на Вихрогон и Еднорогче се изпълниха с топлина. Те благодариха на дядо Коледа и тръгнаха по снежната пътека. Светлината от звездата ги обгръщаше като щит, а гората вече не изглеждаше толкова страшна. Когато стигнаха до конюшнята, мама и татко ги чакаха с тревога, но и с облегчение. Никога повече няма да излизаме без разрешение, обещаха кончетата. Тази нощ всички заспаха заедно, обгърнати от топлината на семейството. От този ден Вихрогон и Еднорогче знаеха, че най-голямата магия на Коледа е да бъдеш с тези, които обичаш. А всяка година, когато небето се изпълнеше с звезди, те си спомняха за онази вълшебна нощ и за светлината, която ги върна у дома.